Това ще ви разкажа едно от най-приятните неща на света. Ще ви споделя едно, искрено ще ви споделя едно от най-приятните неща на света. Ще ви разкажа, началници, за това как е много яко да си пуснете стрима и да си имате пепси и да си имате вейпче до вас. Наистина, изпитвал съм чувството, какво е да отидеш на работа и в някакво... Нали, предстоят ми някакви часове работа сега. Смисля, примерно 8 часа работа. Просто не мога да ви натъртна колко е вкусно. Даже знаете ли какво ще взема бомбонка, защото имам бомбони от скъпите бомбони. Ми ги подариха. И ми подариха белуга. Знаете ли от кога не съм пил белуга? Имам си бомбонката, имам си пепсито, имам пълен хладилник, пълен с пепсита, имам вейпче с най-якия вейп джус, човек. Сладкия лайм. И започваме стрима. Ще си направим прегледа на печата. Това е бахти якото, имам бахти яката работа. Малко неща искам повече в този живот. От това, което имам в момента, не се е вам.